Иначе ми е много яко, че ви създавам влог да ви кажа. Въобще никой не те пита. О, да, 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 работи, работи! Айде, първи клип. Много благодаря за това 15 секундово внимание, което получавам от вас. Не мисля, че ще правяте първа някакви тъпи имитации на блондинки в мола или 15 реакции на най-новия чалга клип. Допълвам, защо се прави всичко това цяло нещо? Защо аз реших да си направя влог? На първо място, много държа да покажа едни черти на българина, на българските прослойки, които са хипервидни и искам много ние заедно да почнем да можем да ги разпознаваме. И на първо място, разбира се, бих посочил кое? Българското всенародно и вселенско нещастие. 10 черти на българския нещастник. Българинът е на последно място в света по щастие. Gallup International, цитирам само да кажа, 38% от българите не очакват промяна в следващата година. Силно играем. Силно играем, определено. 9-та черта. От малък го знае. Просто си го знае човека, винаги си знае, че ще бъде нещастен. Глези си нещастието от ранна детска възраст, полива го, снабдява го. С колко снабдява, човек? Какви работи говориш? И както казва големия български поет Иво Сиромахов, българин да се наричам, първа радост е за мене, но втора радост така и няма да има. Българинът просто расте с идеята, че е прецакан. Родителите му не му купуват новия iPhone XS, нам си кво, майка му го кара да учи. Тя пък да не му е учителка, къде е тръгнал тая го учи, ей. Вие сигурно сте виждали нещастния абитюрент, като брои до 12 и после вика ама това не е възхвала на знанието, не е радост, че ще се влее в редиците на обществото. Това е за всички тапанари и кучета, дето са му причинили толкова много нещастия. Седма черта. Не иска да учи и не иска да работи. Трудът го прави нещастен, ако може другите да работят, а той да се страда в чалготеката с силиконови цици и с уискита, така по-стари от баща ми. Както казах, той не иска и да учи. Придържа се към старата българска поговорка: който трупа знание, трупа печал. Шеста черта. Става политик. Тук май оцелиха хюмнета долни. Знаете си кои сте. Мърши. Най-големите нещастници влизат в политиката и поне обаче пък получават възможност да направят 7 милиона българи нещастни. Обаче пък понякога нещастника става и футболист, играе в нещастното им първенство, в някой нещастен отбор, и публиката му вика нещастник. Обаче знаете ли кое е най-хубавото, най-хуманистичното, най-чистото в цялата работа? Ми той не им отвръща. Той не им се сърди. Той просто знае, че е такъв. Това не мога да кажа, ще го правим, Микев. Българският нещастник, разбира се, че създава какво? Ага, нещастно семейство. Жена му каква е, знаете ли? Приятелките са по-добре облечени, ще почиват на All Inclusive. Тя ще отида на някакъв спарен къмпинг. Нашия българин цяла вечер ще жули бело, ще пие ракия, ще псува кацадран. Защо сте ме прави на идиот той мене? Най-хубавото в семейната идилия са децата. Те са малки нещастничета, но поне имат амбиции да станат големи нещастници. Нашия щастливко най-често живее в панелка. Айде, айде, това да ни е кусур. Околава прозорците с метални решетки, не че някой толкова ще го обере, а някак си по-уютно се чувства така човек. Малко, нали, като в затвор, нали? Кара нещастна кола. Едно, че всички около него карат по-хубави коли, той пък постоянно стои в сервиза. И както знаете, автомонтьорите не са най-позитивните и щастливи хора на света. Хейтва в нета! Господи, това наистина трябва да е на първо място. Мамка му. Българският нещастник какво прави? Чака някой да влезе във Фейсбук, дебне, скатава се и в момента, в който някой нещичко напише, веднага изкоментира. Любимите му коментари какви са? Тапо, баси, тапото и абе, скрий са, бе! Няма запитайки, няма питанки, няма нофет, нищо няма! Между другото, те изразяват цялата гама от мисли и чувства, на които е способен нашия човек. Аз си благодаря, че изгледахте тази изключително полезна класация. Също трябва да отбележа наистина най-изконната истина за българина. И това е просто, че щастието го натъжа. Просто много хубаво ми не е на хубаво, бе!
Просто знае, той усеща, че за тъгла наистина чака някоя голяма трагедия. Само ако му стане малко по-щастливо. Вие нали знаете, че има писател на име Щастливеца и какво? Какво станало? Убили го. Случайност? Не мисля. Аре сега малко щипка досадност. Ако харесате това, моля ви така на лайкче. Съвсем маличко. Лекичко. Нали, евентуално. Може и да шерните също. С идеята просто и други хора се загубят 5-6 минути от шибаните нещастни животи. Ако си мислите, че има нещо, което ми прави още по-нещастни, моля ви, напишете го долу така в коментарите. Аз съм Чефо от Мерси Маняци. Моят труд днес не го правя за вашия кеф. Долу на пирката. Хаштаг моят труд твоя кеф. Ари!